Чакай, че фенерчето ми. Аз ще ме хвърля. Махай се от леглото ми, бе, педерас. Брачка. Гони го, ма. Дай си лети. Го Стевка. Аз няма, мисля, че няма седна ли? Ето тук Стеван, как се цъка на тебе, Мазно. Тук Алехчо. Ето го другото Алехчо. Здрасти, Стефане, здрасти, майка. Здрасти, Александре. Майка си путката. Здрасти. Да ми язеш. Ето го Стефанка. Диего Александър Доров. Как не? Ето го, тук до сега не бе. Защото му седнахме на леглото и зарева, дами и господа. Да, бе. Ето как си крие лицето. Даже сълзи има. Ти пръдна. Да, пръднал съм, а ти имаш сълзи. Ще го видите от моя видеоклип, ето го. Да. Да. Гледайте ли, ето го Алексчо там. Ето го Стефката пак. И да, ще прекалечем видеото.